Оръжейна изложба. Оправям се. Не, моя. Не е моя. Слушайте всички, пистолетът ми е по-готин и точка. Какво, искаш ли да усетиш силата на пистолета ми? Да, това е някакъв вид пердах. Не, що за надникване е това? Ами добре, и той самият има боклуци, курво, ку-ку, хей. Ку-ку, хей. Какво? Спрете да се харесвате един на друг. Признай си вече. Руският Калашников е по-готин и по-добър от вашите H-Ampersand K, е мамка му. Хайде де, от булба измислих ново ястие. Много страхотно. Ето и я. Да тръгваме. Стига за всички.